Едно сериозно видео, университетска специализирана болница за активно лечение на онкоболни, стартира днес кампанията. Продължаваме, но повече за нея в следващото видео. Книги, картини и музика. Не очакваме да се натъкнем на тези неща в болнична среда. Това обаче не се отнася за университетска специализирана болница за активно лечение по онкология. Днес екипът на лечебното заведение стартира нова кампания на име Продължаваме. Нейната мисия е да подпомогне онкоболните в борбата срещу заболяването. Да се чувстват пациентите в по-гостоприемна среда, да не се концентрират върху болестта си, да мислят за по-хубави, по-глобални, по-красиви неща от нея. Като виждате един привидно скучен и сив коридор с бели стени, в какво се е превърнал? В една много прекрасна галерия. Това са повече от 100 метра картини, всъщност бройката има около 300, които превръщат това иначе стерилно място в нещо хубаво, една наслада за душата. Вчера се разхождах тук и така загледах отвън. Един човек, който явно не знаеше, че съм директор на болницата, ми каза: "Ей, момче, искаш ли да влезнеш там?" И аз викам: "Да, бе, какво има?" Той ми разправя: "Бе, виж какво са направили, бе, картини сложили са, поне 100 картини са сложили." Това ще се превърне за мен лично в един изключителен арт-терапевтичен център, който ще даде възможност на всеки един човек да открадне частица радост за себе си, да повярва отново в пътя си, да си даде ново начало на пътя, колкото и да е труден той, за да може да продължи да живее. Колко е труден пътят и кое крепи болните, за да продължат? Върху тези теми ще мислят всички, които ще се включат в друга част на кампанията – конкурс за текст на песен. Тъй като мотото на цялата кампания е Продължаваме, затова сега търсиме текст за песен, която Тони Димитрова е поел ангажимента да изпее на темата Продължаваме. Инициативата се грижи и за това пациентите да са добре информирани чрез лекции на теми, засягащи лечението им. Тук в момента сме в центъра за пациента. Инициативата предвижда и върви в ход вече едно училище за пациенти. Могат да чуят препоръките и да беседват с лекар, когато са претърпели някаква онкологична операция. Това е библиотеката, която между другото е дарение от вашето предаване. Хората идват книги да си вземат, да прочитат нещо престоен да е тук. Има различни игри. В центъра за пациенти, освен за книга, онкоболните идват и за да поговорят с някого. Тук работят трима психолози, които приемат не само пациентите, а и техните близки безплатно. От началото на годината психолозите са приели 300 души в центъра и 1800 в самите отделения. Ние психолозите ги придружаваме по пътя, който им предстои да изминат и който в момента изминава. И сме техни партньори в това да подредят събитията за себе си, преживяванията си, чувствата си. Напомням им да не се отказват от важните неща за тях, от нещата, които ги държат за живота.